все пак кой и защо е Тодоров Кръстю и т.н. Нека да чуем какво казват големите за него. Наскоро изследвах няколко непубликувани писма на Винсент ван Гог до брат му Тео. В едно от тях попаднах на сензационна изповед. Цитирам: сред обществото битува слуха, че съм си отрязал лявото ухо или дясното беше май, по повод на някакво любовно разочарование и т.н. Истината, братко Тео, е твърде различна. Тук ще те помоля за обичайната дискретност. Наскоро видях на една работа на някакъв художник от Румъния, беше от България, помай. Името запомних много добре. Тодоров Кръстю. Още като я зърнах, пред очите ми заиграха кръгове, пулсът ми загалопира, а един глас, вероятно гласът на завистта, засъска в ушите ми: ти никога няма да достигнеш до това ниво. Ето кого е целунал Господ по темето и т.н. Не помня как съм грабнал бръсначе и защо, бе, Господи, рекох, защо си дарил някакъв селянин от Бургас толкова щедро, а за мен се оставал трохите, питах, отговор нямаше. Между време бях ударил 2-3 абсента и 3-4 мастики и си посегнах. Лупаво, пише Винсент Хотел. Още един пример номер 2 за изключението, което потвърждава правилото. Друг един голям за него. Навред е разпространено мнението, че Полвоген е забягнал на таите да търси нови пътища на развитие, сюжети и прочие. Краставици на търкалета. Случайно попаднах на неговия дневник истинския, не фалшификата. Ето го сподели той на една от страниците. Защо докато от Франция? В тукашните джендеми, защото сме се били скарали с Винсент и не знам защо. Забелях се тук, защото не можах да полеза факта, че един пейзан от България рисува като Бог. Тук аплодисменти. Аз, който и тъй нататък и прочие, не можах да полеза да шевини същи въздух, Стогова, без да му ми се падах първия кораб за таите. И още един пример номер 3, от друг един голям. Никой до себе си беше задал въпроса: защо гениалният каталонец и гражданин на Париж Пабло Пикасо, преминал през доксандоко стилове и маниери, накрая на кариерата си стана чумлекчия. Думата не е позната, превежда в гранчар на турски. Ще ви светна по въпроса. На чаша абсент бяхме къркали двамата. Той изплака пред мен: слушай, господин Павлов, и българите се си ибали мамата, спирам дословно. Отте се пръкна той Тодоров Кръстото и талантливо копеле. Видях една частна колекция и над две негови работи и разбрах, тук той се разцигри. Че не съм никакъв живописец, а прост мазач. Цяла неделя пих и плаках и реших: зарязвам живописта и ще правя гръмци. Това накрая е станало това нещо на живота. Поред полето на керамиката няма да се измервам с този див български гений, иначе Алферев да е жив на баща си. Това ми изплака великия Павел.